Здравейте, припомням ви това видео от декември месец миналата година, но имах много силното усещане, че то ще отговаря изключително добре за тази седмица, в която е равноденствието сега през септември, и се оказах права, когато го разгледах отново. Затова заповядайте, насладете се, припомнете си това видео, а за тези, които не са го гледали, наистина може да е абсолютно нова информация, която се отнася точно за тази седмица през септември. Ще направим едно малко по-различно видео. Надявам се да е интересно за вас. Сега в момента сме на плажа на Санур и ще ми асистира моята дъщеря. Ето вижте каква красота е. Луната е почти пълна, защото след 3-4 дни е пълнолуние. Пред нас точно има уникално красиви облаци и ние сме под... Да, дори светкавица се видя, защото ето уникално. Защото скоро ще вали, заради това ще побързаме да направим четенето за седмицата. Какво ни очаква през следващата седмица? От 5 до, предполагам, 12 декември. О, много е красиво, е супер интересно. Сега започваме. Хайде, с едната колода карти ще редим за всеки ден от седмицата, а с другата колода карти ще поясняваме, ако има нужда. Така. О, много интересно. Първият ден от седмицата. Първият ден от седмицата ни показва, че ще бъдем ръководени от висшите сили. Ще премахнем блокажи от себе си или нещо, което не е било добро за нас, нещо, на което му е дошло края. Всъщност с началото на новата седмица ще сложим край на някакви остаряли енергии. Всъщност всичко това ще дойде при нас с шестицата на жезлите. Всъщност с победа ще имаме успех, защото освен това ще бъдем съпортнати от висшите сили. Очаква ни възраждане. Следващия ден от седмицата така, за вторник енергиите са на четворка чаши, на големия аркан силата и на момент да видя девятка чаши, което означава, че ще имаме силата в този ден, за да получим своето щастие, да се преборим с меланхолията и с нещо, което ни е натъжило, нещо, в което не сме виждали смисъл. Всъщност сега, в този ден, ние ще бъдем по-уверени. Всъщност мисля, че това се пада точно 6 декември, деня на Свети Николай Чудотворец. И всъщност силата на Свети Николай може би ще ни помогне да се преборим с всичко това, което ни е натъжавало преди или не сме виждали смисъл, за да може да го отработим, да не се случи и след това да се почувстваме изключително доволни и щастливи от себе си. Сега преминаваме към сряда. Така. Картите за сряда. Това са девятка пентакли, пажа на чашите и осмица чаши. Осмица чаши често пъти се счита за не толкова положителна карта, но за мен тя е хубава и положителна, защото това е излизане от ситуация. Излизане от вече недействаща ситуация за нас. Всъщност, така както започна понеделника, вторника и срядата, явно продължава тенденцията за излизане от ситуации, които са били вредни за живота ни. Това ще се получи при нас с първи стъпки на емоции, на чувства,
и ще получим нашата сигурност, конфиденциалност, нашата увереност и стабилност като хора. В сряда ние продължаваме с стъпките от първия ден, от втория ден и така. И отиваме към четвъртък. Четвъртък е представен от краля на жезлите, кулата и тази карта, която всички казват, че е търсене на баланс, но за мен това е и безкрайността, за мен това е и уравновесяването в нас. Така че ние ще уравновесим себе си, след като направим пълната трансформация, след като нещо напълно се промени в нас. Премахнем и то изгори. Ето вижте както кулата със светкавиците. Ето сега може да видим дали ще се появят светкавици и при нас. Ето, това беше като наредено. И така, всичкото това ние ще получиме с силата и увереността, като може би ще имаме подкрепа от краля на жезлите, един мъж, който е интересен, силен, уверен, огнен като натура, или може би ние ще изявим себе си, дори и да сме жени, в мъжката енергия на силата и на креативността. Пожелавам ви го да приключи някакъв лош етап за нас с пълната трансформация, с пълния успех, с пълното щастие и късмет. И сега продължаваме за петък. И след като сме трансформирали себе си, какво ни очаква? Очаква ни сбъдване на мечта, която е свързана с голяма любов, с семейно щастие. Тук се получиха три прекрасни карти, невероятни, уникални, и съм много щастлива за това, че петъка ни ще бъде увенчан с изключителен успех. С изключителен успех, нежност и любов. Десятката пентакли, това също е и успех всъщност изобилие във всеки един аспект от живота ни. Удовлетвореност и изобилие в емоционален, любовен план, сбъдване на наша мечта, големия аркан на звездата и финансово благополучие, изобилие и стабилност отново за нас и семейството ни. Уникално. Сега отиваме към събота. Така. Съботния ден. В съботния ден да, явно съдбата, висшите сили в момента ни ръководят, защото се получава уникална подредба. След като сме осмислили всичко, след като сме пренаредили нашия живот, нашите мисли и чувства с хладния разум на кралицата на мечовете и сме изчистили всички негативи, се е получила пълната трансформация при нас по кулата и сме получили нашата мечта, свързана с любовта и с изобилието във всяка една от сферите. В събота ние вече сме императора и императрицата. Ето, двойката на най-високо ниво. Супер, чудесно. И сега неделята ще завърши. Неделята завършва вселенски, така както и започна седмицата. С обновяването по картата Големия аркан света. Това е колелото на съдбата и взетите решения, абсолютните взети решения и сме готови за път, ново начало, нов живот, нова реалност, може би нова работа или въобще нещо ново в живота ни, което ще бъде изцяло подкрепено от картите, които са представени от висшите сили. Ето, вижте отново наредбата. Уникална наредба. Уникална. Ого, даже минава и самолет над нас. Да, уникално. Ето още мъничко от красотите на Санур. Така.
С вас бяхме аз, Десислава Иванова от Sacral Universe и моята дъщеря Алия. И така, до нови срещи! Пожелавам ви една уникална, чудесна, прекрасна, вълшебна, магична седмица, изпълнена с успех. И тя така и ми излезе, че ще бъде. Целувки, прегръдки и поздрави от нас, от Санур. Чао, до следващия път!